Какво ми виси така? Пак почна. Защо така не се усеща? Какво ми виси така? Ами, от моята даска няма много готини момчета, обаче, чакай, какъв ти беше въпрос? Кои момчета са най-готини от твоя набор в тази даска? Значи, седмите класове сега. Няма да ги изберем всички, значи в моя клас няма много готини момчета, в смисъл те са само едно-две и може би не са готини, ми просто там характер. Горе да убива. И едно-две момчета от нашия клас. Супер зле. Супер задръстен клас. Тази година да дойдат два нови. Дано да дойдат. Така, от другите класове от Спартак момчетата са готини. Списък готини са. Да, много са готини. Много готини са. И в клас Владо не е лош. Още кой във клас има и други момчета, дето не са грозни. От А клас всички са тролфейс. За жалост. Краката ми! И да, това е.